I love this game. Rally, my favorite game. Уважаеми зрители, представям на вашето внимание екипа претендент за Купа Рали. Валентина Георгиева, Силвия Каленска, Наталия Тодорова, Дези на Симеонова, колежка Сибанк мониторинг. Моля, посрещнете идеята опростяване на процеса по застраховки в Дези и отбора работил за нея. Ето какво ще споделя набързо с вас относно реализацията как се роди идеята, реализацията и какви са очакванията. За участниците, които са пряко ангажирани с подновяване на застраховки и последващо проследяване на дължими вноски, е ясно, че процесът е много тромав и времеемък. Не тромав, ангажиращ. Някой колега би казал тегъв. Но времеемък и ангажиращ е добре. Затова решихме, че приемаме предизвикателството на Рали и сформирахме отбор. Направихме разбивка и разбор на наличната техника. Оказва се, че имаме прекрасни системи, две. Едната за проследяване и преглед на застраховките в Дези и втората през уеб, която ние ползваме. Ние мониторинг ползваме за да създаваме задачи за подновяване и проследяване на дължими вноски по застраховки. Май стана много дълго, не знам дали всички го разбраха, но като цяло идеята беше да упростим процеса, да направим така, че тези задачи да не бъдат разхвърляни във времето, да не ангажираме клиентите да идват в офисите, да носят бележки, да препращат мейли и така нататък, а всичко през системата на ИНСИС и с наша помощ, с помощ от отдел мониторинг, нещата да се случват бързо и без намесата на бизнес звената. Това беше нашата идея. Как я реализирахме? Реализирахме я с огромната помощ от нашия централен нападател от Дези в лицето на Наталия. Имахме нужда, разбира се, и от малко, но изключително имуностимулиращ и жизнено необходим за играта IT ресурс. Това е нашият натурален допинг. Уважаеми творци на това състезание, моля ви, не ограничавайте IT ресурса. Без него не може. Може наистина да е малък, но е много необходим. Когато става въпрос за системи и нещата да са зависими от тях. И така Натали прие поканата, разкри ни доста хитри финтове и множество неподозирани до сега комбинации от системата на ИНСИС. След като реализирахме и функционалността по автоматично приключване на задачите, за които споменах малко по-напред, успяхме да стигнем и нашата заветна цел на идеята. Нещо, което буквално стана преди последния съдийски сигнал, но точно това вдигна адреналина на отбора. Какво постигнахме? Постигнахме бързина, съкратихме време на участниците в процеса, измерено е вече, няма да се спирам върху това и друго много ценно нещо. Изградихме много важна зависимост с възможността, която ни дава ИНСИС и тази функционалност през веб, която ни направиха IT и нещо много, много важно за всеки състезател е, че продължаваме напред. Ето, тук сме, борим се.
определено целта е да доразвием идеята, защото това е идея с продължение и наистина ние можем. Имаме невероятния шанс да бъдем част от една група, където ресурсите могат да се обединят и да се получи един много ценен продукт. Тоест да забием наистина много яка забивка в коша на конкуренцията. Така че доразвиваме, стига да успеем да извоюваме така необходимия IT ресурс. Всичко друго го имаме и бихме могли да се справим. Като участник от миналогодишното състезание на Радо и реален победител в Радо, ние участниците се шегувахме, че вероятно е време след Радо щафетата да поеме Радка. Щафетата на състезанието не е Радка, Рали е, но като една истинска муза тя ни въздейства и потикна към творчество и надявам се полезни практични дела с добавена стойност. Както се казва, ние пак сме част от играта. Пак се борим за победа, защото we love this game. В духа на коледното настроение екипа ни си пожелава победа, а в духа на спортменската игра нека най-добрата идея да победи. И като за финал, нека силата бъде с нас. Това беше моя реплика! Да, така е. Но знаеш ли как е другото име на силата? Не. Другото име на силата е Management Board.